Изда бъде приятел с моя мамбу. Днес както ще играм Майнкрафт. И ще бъдем от... от Бо. Ара бе, искам да бе. Ето, готови сме. Аз съм от Бо. От Беля Бо. А, ти са къшка, бе, нещастник. Ай. Виж ги, че е нещастник. Ебе, беги, бе. Къде се изтрях този? Това не е точно като PvP. Стреля, ако вичиш, а? Няма да е зле. Чакай, мали. Еба, си взима ми даже живот. Нещастниците ме убиха. Аз съм Бу. Нали? Аз съм Бу. Аз съм Чебен. Аз съм син. Къв си ти. А, беги. Беги. Ти съм махай, бе, нещастник. Ей, ня. Ей, къвто, ей, нещастник. А, това не е като PvP. Това е, нали, такава арена, къде трябва да се изстрелваш. Аре, мятам се. Плюс. Чакай ця, то си не е от молба. Е, тук е само частта на, на тия. На зелените, мамка ти. Бегам. Съм от... Бу. Правиш в мишки. От мога. Как? Отсъсвам чисто Майнкрафт. Никакъв хак. Чакай, аз стана кой. Е, не хак. Сори, не иска хак. А, не. Нещо ми се правиш ти, а? А? Ето, то от нашия. Ей, не ма стреляй, тъсник. Така трябва да се качвам. По най-бързя. Ай, стреляй ти. Ще се понуждаем от изстрелване, но... Ай, стреляй, май. Ам то му скача. Ей. Чакай. Зайби. Ще се сега. Ами, ще превземем ли нашите? Ще превземем това. И това къде? И аз не мога чупа. Така, имаме меч. Задра. Капа. Къса. Бос, стоп, къде му изстреля и нещастник. Ела тук едно фенове. Къде отиде?
Nema bješmo, ej. Nema bješmo, ej. Nema bješmo, ej. Просто... Буй, буй. Как сокачитос? Окей, типа как сокачивы? Някво... Как скачтос? Щедно то... Някак щедно... То с мой някак скачтос. Не, не сме най-малко второ. А, не, не сме най-малко, да? Гримовете сме най-малко. Моля, събнете се за мен, защото нямам никакъв абонат. Умолявам ви. Куда правя се на този кораб, за какво се качих? Интересно. Какво ли има тука? Нека я разгледаме. Надяваме се да попътуваме и да покажем на децата колкото се може повече от Европа. Разочарован съм, моли да се чупи. Наймът надвишава сумата, не, която сме готови да отделим. Да, отговорим на въпроса. Сам си отговорих всъщност. Ами аз отивам там да... Е, пак? Те как са закачили? Качих се. Задара. Махай се. Нещо. Нещо много ми се праща. Нещо много ми се праща. Фак, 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 фак. Фак, то с каква биве. Фак! То? То? Ей, кати. Се махава. Часа кача, ей. Щастник. Това не е Пилип точно. Арена Пилип пише така. Е, фак, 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 фак. Ай, да не говоря, мога ми да играя. Игричката е забавна. Бегите. Е, тут, бура, колко останаха? Средни. Най-малко са гри. Новете. Ми и редовете. Колкото нас останаха и така. Fuck you. Значи. Какво правиш, млади младежо? Млади младежо. Ех, нещастник. Сега ще си издигна нагоре и никой няма мама парни. Ех, мамка ти еба. Ей, слаги ти една... Абе! Ей!
ми се случва с Майнкрафта, е! Че ми багнаха Майнкрафта? Дай всички върху мен, ако може. Ай всички върху мен! Глико. Да разкарай това, бе! Чето пъкнаха ми Майнкрафта. Нямам вече да игра. Това ще бъде всичко за...